здравейте, Пенчо. Ти ми тая песен, кой чая? Флекса, който не се вижда от всички видео. Кой ще им прави тази песен, кой пръдна в чай? Никой не може. Здравейте, хора. Еми, бе. Абе, бе. Сега играем в Galaxy, ситката, с флекса. Махни ме, водещ. Тихо е, водещ. Ти си Приеми, бе. Чакай, сега ще приема, бе. Баси лага. Бато, ей така ще пръдна в чай. Готово приех. Пу, дръгал. Аз трябва да се махна от F5. Ние сме на... Супер, риба. Защо само... да, обраха ми левели. Е така. Вдигавах се малко на пивото. Ще стане един това пет. В чай някой сега ще е. Вижте ми новата бреда. Откъде я вземам, бе? Не, бе, то си лева пише. Сега тук ти с двамата си СМС админи, не единия. Ама човек, той е точно дет ма измами с меча, когато не бях и СМС. Сега един от двамата не Какво значи тези кодове? Резиденце? Абе ти не знаеш ли какво е плагин на момент? Провери и ще разбереш. Какво? Провери и ще разбереш. Резиденце? И какво значи резиденце? Кажете ми вие. Означава да си реснеш нещо и да можеш да се телепортираш до него и всички да могат да се телепортират. И да не И можеш всички какво? И всички да могат? да се телепортират до него. Като когато си правиш магазин, примерно го ресваш. Готово. Що кафкаш? Ти чаш, ще кашлеш. Тото съм настинала ти? Аз кашлям, защото не само съм настинала. Чакай. А така ли звани толкова скъсно, бе? 10 часа. Мале, то с как се прецака? Юнаха ли? Не, Аз ще спра видеото малко. След това ще го аз ще снимам. Човек, има палнаха. И сега продължаваме. О, Сега съм. О, бла е празен. Искам да го убия. Хора, Теб те убият ми, не е честно. Не е честно. Иво, Какво бе? искам да уча след 15 минути ще дойда. Добре. Не, просто съм седа. Ненормално. Взимам си. Аз не съм учил на нищо, не ме интересува. Ти само двойки ли имаш, бе? Няма двойка, ама утре може да има. Ще има двойка и защо? Ти шумиш с... Човек, аз телепортни в спауна. Що? Искам да си взема кила, аз как ти дадох един кил. Преди. Айде, следвай ме. Да, следвам, да. Не говори да ти казвам. Аре. Аре. Следвай ме, бе. Аз те следвам, да. О, някой в лайва не е честно. Човек е лайва сам да взема кила. Аре. Тук не PvP арея, бе. Аре, ела. Чакай, че Майнкрафт лайва.
Човек, аз защо не съм в PvP? Защото на повече на нами. Върви, ела. Ето там е PvP. Ето тук някъде е PvP. Ела да пробваме. Ела телепортира се при мен. Чакай, че гоня някакъв. Не бе, не е PvP, бе. Аз не мога да го убия. Ела при мен. Добре, Тъп А. Пиши тъп А. Тъп А муса. Пиши до. Пиши това чудо, което ти написах го, бе. Да не съм идиот. голям даже. Що има ти килна? О, разгеле. Запалихте. Еба тук, бе. Умра ли, бе? Умрях, бе. Нямам прети още един тъпа отново да те убия. Човек, аз след това ще дам киловете. Да станем по-известни от един мандал, че ми писи. Бах ти лади. Приемам. Нали не си сброни, бе? Идвам с фулсет, момче, сега ще ти кажа. Иде, бе! Ще убия. Ще убия. Ето ме пред теб. Така. Ето ме. Ето, на ти. На ти, бе. Къде си, бе? Отново ти. Добра се пак. Я телепорти се отново. Чакай малко. Ти колко умирания имаш? Сега ще дойда. Аз през това време ще се опитвам да ги Идвам след. Той. Ти ли си този дет се опитвам да го убия? Айде, приеми. Човек, ти имаш ли канал в YouTube? Приеми. Добре, бе. Не ми казвай, че сега си фул сейт. Да, бе. Да, бе. Не е честно, не ме убивай. Не е честно. Да, Що са кили? абе, ако ме килнеш, ще накарам тоя да те махне от парцела. Аре, бе, сега ти отиди ми обери айтемите. Абе, човек на дъното са на океана. Ми отиди ги обери. Сега ги обирам. Аз умирам след малко. Давай, още малко да изляза. Още малко, взимам ми кръв, вече ми взема кръв. Още малко. Напиши хил. Напиши хил, бе, у мен. Точно, къде те убих точно? Много яка брадва, нали? Чакай, сега ще те приема. Ти откоро взе, бе? Виж как изписа. И те ми премахнати са. За малко, ако не бях ги взел, че се премахнат. Ама май не взех каска. Тя беше слаба. Чакай, аз имам ли? Не мърдай, приемам те. Добре. Нали няма да ме килнеш. Сега ще килна. Дай. Дай, ми бе! Не ме убивай, бе! Абе, пуснал съм кил аурата, съжалявам. Приеми. Те пази пак. Так кил аурата трябва. О, как се тази брадва, бе? Абе, давай. Да не убие един мандал, бе.
Аре, типа се няма вълче. Обещавам. Човек, моля те, дай тази брадва. И се запази. Да ти я дам. Ко? Да ти я дам. Да. Все пак ти дадохме на плота да стоиш. Ти добре ли си, бе, човек? Ма все пак ти дадохме на плота. Няма ти дам нищо. Тогава ще накара моя да ти премахна от плота. Как ще дам тази брадва, бе? Ти добре ли си? Или нещо? Или нещо. Взели итемите? Да. Човек, може ли само да я проверя, обещавам след това и ще я върна за гръл си. О, някой се опитва да ги. Остави Чакай. мен, моля та. Защо мен удари? Без да искам, защото съм включил килаурата, казвам ти 100 пъти. Пиши хиал. Да, бе, да съм видял. Ай, съм с броня. Ето ти, пържолка и брадва. Човек, я ми дай да проверя на брадва, моля та. Сега ще я върна, обещавам. Просто искам да я видя. Виж ми в това. А, да. Пиши и на ВСЕ. Знам, бе. Бе, точно как падна във водата, бе, за малко да се изгубят итемите. Ама си късметлия, взех ги. 2 сърца ми взе, ама ги взех. Късметлия си, наистина. Само дето не ми се така. Ти не разбираш, ще отбивам, виж. Сега ще ти изрепетирам какво прави. Скачам долу, не гледам много итеми, гледам, че са на дъното. Вземам тук какво мога, вземам тук, вземам. Вече съм на малко, вземам и кръв, сега се моля и слизам. И ми взе 2 сърца само. Ти джипети, я да я видя. Иха, ти кой би, бе? Тази. Той е Искаш на... още малко кила? Не, дей. Споко няма. Я за такива. След това ще върна. Не. Ама ти нали знаеш, че можеш да напишеш... О, стрелец. Може да напишеш чест. Искам да те убия, защото ми трябва това, Чакай. как се казваш. Чакай, Защото бе. ми трябва кила. Виж сега, моята брат, когато те удари, ти цепи фул сета. И не можеш. Ама човек, не дей. Чакай да сваля сета. Ама чакай, ще си ги върна с полко. Ма, ще ми щуп... Абе, човек, сега ми взе експи. Няма ти я щупи, казвам ти, че... Да, Не ми можеш взе да ме експито, разбереш. бе. Сещаш ли се? Братвата ми чупи твоя сет, ама не го чупи истинско. Казва се така. Сещаш ли се? Аре, те паси при мен. Човек, сега ми дава да те убия, защото ми взе... Той, бе. Ти ми взе той. Експито. Аре, те пази. Чакай. Сега ми дава за текилна, защото ми взе експито. Да. Ми да, 9 лева експи ми взе. Няма ми дай нещо. Човек, не ми фърляш, бе, който си убил от него. Защо ми даваш айрон сетовете? Дай ми диамантения ми сет и мечо. Меча ми. Не, това е друго нещо. Да, сега на такива. Човек, ще ти върна айтемите. Не. Ти колко лева XP имаш, бе? Що? Защото ми взе 9. Имам 24. Човек, ти да ме килна... Тая браба на тоя, бе! Тая браба на един ман там, ти да не го килна, бе! Не, бе. Тази братва съм си я взел от моя. От кое? Моя си е тая братва. Не, бе, ти джипечи! Да ми е Париой. Парио УУ. Където беше админ. Абе, това зомби вече ми омръзна ми. Човек, не го знам. Тоя... Парио бе. Абе, човек, знам, че преди малко тоя... един друг килваше с тая братва. Има 100 такива братви, бе, човек.
Да, написани с TG Бети и такова. Да, ама има 100 такива брадви. Окей. Не е само една. Човек, кога ще дойде този Николай? Къде да знам? Аз би трябвало да знам те. Трябва ми кил, скажа. Аз се Абе, чакай! Сега не мога да ти приема. Има един с сет. Сега ще го убия. Сега ще видиш, ще стане голямо колане. Момче, аз съм с брат 2, а той е с нищо. Не с нищо, ами има сетове и те са двама. И да са тим, няма да ме убият. Той с какъв сет е, бе? С какъв те убих сега? Нали видя с какъв сет те убих? Диамантен. Не диамантен. Сега го убивам. Сега убих единия. Човек, ще ги оставиш ли в той, бе? Какво? След той ще ги оставиш ли в честа? Какво да оставя в честа? Айтемите, които си взел от ония циганин, да го уби. Сега имаше двама. Уби? Единия писа бързо плътме хоме май. Единия май бързо се телепортира при плътмето му. А единия го убих. Така си мисля. Ян прати тъпа. Добре, аз ще ти дам и темите ми. Ти ми прати тъпа. Не, бе, човек, ти ми прати тъпа. Ти ми прати, няма никой при мен споко. Ей, ама ти си в PvP първо и второ, аз съм в плотното. Абе, какво като съм в PvP, аз вече свърших. При... Ще се телепортираш ли или не? Ти се телепортирай до мене, хем да си... Ама, тук ще дойдат още с фулсетове. Бързо телепортирай се. Малко ме килнеш, ще те махна от плота. Споко бе, човека, айде давай. Сяща кил. Майтап, не, споко. Чакай, килнах ли те? Не, аз не съм се телепортирал още. Да бе, не си ето до мене. Не знам, лагва майка. Иха, къде съм аз? Къде си ти? Ето ме отзад за теб. Ма не ме килвай. Споко. Айде да килна, ще си ти върна темите. Човек... Ето всичките ми, които съм взел и от Донзи даже. Той е бил с сет старт. Да бе. Защо не хвърли XP Bottle? Да, мерси. Тък сега вече ми върна... човек, целият ми инвентар е пълен. За теб има още много. Ги убий, защото аз не мога. Каквото искаш да правя, аз стива на Варпен. Ау! За малко ми беше, за много малко ми беше. Да умра с бетито. Елате ми бе. Човек, целият ми инвентар е пълен. Сега ако ме килнат, аз буквално себе си ще килна. Бе, как да направим евент? Да си пърнаме ненужните айтеми, аз веднъж направих. Ти къде си, бе? Плътмето. Твоето плотно? Да. Ще ми вземеш първа в него. Не в моето бе. Да му фърват. Взяме ли го, бе? Взяме ли го? Да. Това е тази, дето ти говори, изяде ли го, бе? Какво? Коя е тази, дето ти говори, изяде ли го, бе? Това е сестра ми. Чуй ли бе, човек? Какво? Да, сестра ти. То кликнал... Не бе, казвам ти да се тъпаш.
в моята, в къщата ми. Ма само да ме килнеш. В къщата ми, бе. А, Толкова ли си оплашен? ми да! Моята замина давно. Аре, бе. Каза да го Плачи ти, заде. бе! Пацаца. Чакай, ела да свършим епизода. Кой епизод? Сега ще килна. Бе. Ама ние не сме в такова, бе. Аре, идвай да свършим. Ела на F5 да... Кой те е убил, бе? Никой, бе. Ти, твоето хоум ли е? Не е мой. Ела до мене, за да свършим епизода. Кой епизод? Здравей, айде. Това беше всичко и... Аз бях леки. Здравейте! Вие бяхте. И... Чао.